Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Бъдещата обща селскостопанска политика ще отразява изцяло визията на Европейската комисия за селското стопанство до 2040 година. Един изключително дълъг период от време. Този факт предизвиква все по-оживени дебати, в които активно участват европейските институции в Брюксел, неправителствени организации и, разбира се, фермерите на Европейския съюз. Да се постигне консенсус ще бъде трудно, въпреки че по време на нескончаемите протести на европейските стопани бяха издигнати някои общи искания. Все пак, всяка страна членка има своите специфични особености на селското стопанство. Днес ще ви срещнем с Юрген Так, главен секретар на Европейската организация на собствениците на земеделска земя. Господин Так, благодаря ви, че приехте поканата да участвате в AgroTV, специализирана агротелевизия. For AgroTV, which is a specialized channel. With pleasure. За мен е удоволствие. Един еврокомисар преди години беше успокоил фермерите, че няма да има революционни промени на ОСП, а те ще бъдат еволюционни. Going to be no revolutionary shifts in the common agricultural policy, but rather they'll be evolutionary ones. Неговите очаквания какви са? Еволюционни или революционни промени да очакваме в следващия програмен период? Well, I think that it's any commissioners thought today that to keep that as an evolution. Че всеки от сегашните комисари би искал промените да са еволюционни. В същото време обаче виждаме колко много неща се случват около нас и в колко много сфери вместо еволюционни имаме революционни промени. А кое налага някои от революционните промени? That calls for certain revolutionary changes. Мисля, че през изминалите години видяхме две много съществени неща, които се случиха. Първо пандемията от COVID, след това руското нахлуване в Украйна, което доведе до една военна ситуация, от която Европа е засегната. В доклада на новия еврокомисар Хансен е отбелязано, както и от Урсула фон дер Лайен, че земеделието ще стане стратегически отрасъл. До сега не беше ли? И защо сега ще бъде? Аз мисля, че винаги е било стратегически отрасъл. Ако се върнем 2000 години назад времето, 5000 години, 8000 години назад във времето, в самото начало на земеделието, то винаги е било стратегическо. Така, значи имаме някакво политическо говорене да сметнем. Да, мисля, че е важно хората да си дават сметка, че дори когато имаме една военна ситуация в Европа, то продоволствието остава въпрос на стратегическа политика. Дори и при условие, че през последните 80 години не е имал глад в Европа. Тоест, вероятно, това се говори в контекста на издигнатото желание за хранителен суверенитет. С оглед на геополитиката.
Продоволственият суверенитет играе своята роля, защото виждаме, че пазара беше доста сериозно разклатен както по време на ковида, така и от началото на руската инвазия в Украйна. И естествено това заема едно от водещите места в политическия дневен ред. Понеже говорим често и няма как за геополитика, геополитическите обстоятелства налагат ли, грубо казано, крачка назад от зелената сделка? Като има предвид това, което видяхме през първите месеци на новата комисия, зеленият пакт все още е на лице, но начина по който той се изпълнява не е толкова строг, колкото се предполагаше да бъде в началото. Тоест ще има вероятно промени в правилата на мотивация за изпълнение на зелените правила. За тоягата и моркова. The stick and carrot rule. Ще има такива промени. До определена степен. Това, което виждаме в момента, е, че докато гласа на фермерите при предишната комисия изобщо не се чуваше, сега вече те имат възможността да демонстрират интереса си и да кажат на комисията от какво имат нужда и да следят дали обещаното ще се изпълнява. Тоест, дали ще се преосмисли времевата рамка на зелената сделка? В редица аспекти най-вероятно ще има някакви промени в времето на изпълнение. Зелената сделка, зелен пакт няма да изчезне сам по себе си, но ще видим, че начинът по който се изпълнява няма да е толкова строг, а по-скоро отворен към един консенсус и постигане на съгласие с общността на селскостопанските производители. Защото безкрайните протести на европейските фермери непрекъснато се издигаше искането да се смекчат изискванията по отношение на зелената сделка. For less strict requirements for the Green Deal. Фермерските протести изиграха много важна роля, защото те показаха, че има много голяма фермерска общност, която има проблеми с редица политически аспекти, залегнали в зелената сделка. Това, което е много важно в процеса на селскостопанската дейност, е свръхрегулирането на този сектор. Свръхрегулациите за тях отдавна се говори, но нищо не се случва като облегчаване. Да говорим за опростяване и т.н. Миналата година, по време на един от големите фермерски протести в Брюксел относно бъдещето на селското стопанство, аз представих пред обществеността какъв точно е проблема на фермерите. Бях на една сцена 25 метра и имаше едно въже и на това въже закачах всяка първата страница на всеки законодателен акт, одобрен от комисията през последните 25 години и закачах всички тези документи по въжето, за да демонстрирам колко се усложнила политиката по отношение на фермерите. Така, гледа се на този доклад, който излезе за бъдещето на селското стопанство, като на една пътна карта.
И все пак в тази пътна карта, защо почти никъде не се дава отговор на въпроса как ще се постигне тази или онази цел? Answer as to how one objective or another will be fulfilled. Трябва да правим разлика. От една страна има стратегическия диалог, от който е резултат доклада. И този доклад, заедно с определен брой други доклади, доведе до визията, представена от комисаря Хансен за селското стопанство от 2040. Нивото на подробност не е много голямо, но комисаря обеща на заинтересованите страни системно взаимодействие по всички аспекти. Защото когато имате твърде много детайли от самото начало, в последствие много трудно в хода на дискусиите с заинтересованите страни да се правят промени по тях. Добре, преди една година, както се чудехме, ще има или няма да има директни плащания, преки плащания. И сега се чудим. Какви... Да. Well, let's say there is on one side the vision. От една страна имаме тази визия, която ще се отрази в следващата обща селскостопанска политика, но междувременно ще се водят дискусиите по многогодишна финансова рамка, от която много зависи какво може да се направи на ниво политики в селското стопанство. Да, но ако останат директните плащания, как ще се промени, как трябва да се промени механизма на разпределянето им? Да кажем, отново, че ще има еволюция, не революция. От гледна точка на Европейската организация на собственици на земя, ние започнахме едно проучване и обсъждане на това каква роля може да играе почвата в преките плащания за нас. Почвата е параметър, който едновременно показва и производителността, и голям брой ценности, свързани с околната среда. Защото се така дефинира като че ли желанието тези директни плащания да отиват при онези фермери, които имат най-голяма необходимост. Това е разтегливо. Какво знае? Всеки има голяма необходимост. Съгласен съм. Първо, това, което каза комисаря Хансен, е, че те трябва да отидат при тези, които имат най-голяма нужда от тях. Обаче ние нямаме никаква представа кои са тези фермери. Аз предпочитам тези плащания да отидат при онези, които са ги заработили в най-голяма степен. Тоест тези, които най-много са допринесли за изпълняване на целите на общата селскостопанска политика. Така да, ако гледаме кой най-много допринася за основните, главните цели на ОСП, това са големите фермери. Има тенденция за окрупняване в земеделието. И в същото време, като че ли парите ще се насочат към малки и средни. Аз мисля, че наистина, ако комисията говори за тези, които са в най-голяма нужда и си мисли за малките и средните стопанства, моето лично тълкование, че в по-дългосрочен план ние няма да можем да поддържаме селското стопанство в Европа само с малки стопанства, защото във всеки аспект на промишлеността, на търговията, виждаме окрупняване на компаниите. И в същото време по някаква неясна причина си мислим, че това няма да се случи в селското стопанство. В доклада, за който става дума,
Аз поне не видях да се говори нещо за втори стълб, т.е. развитие на селските райони. Това добре ли е или лошо? Да кажем, че разговорите по втория стълб в момента се случват в контекста на многогодишната финансова рамка. Виждам много развития, които все още не са публично достояние, но те ни карат да мислим, че втория стълб е изложен на риск, тъй като Европейската комисия търси много сериозни средства, които да вложи в европейската отбрана. А инвестициите в селските райони по какъв начин ще бъдат правени, с кредити от банки или? Комисията разчита на голям брой различни нови източници на приходи. Надява се, че държавите членки ще допринесат до определено ниво, а в същото време се появяват нови бизнес модели, въглеродното фермерство, биоразнообразието и така нататък. Говори се за политики, но не знам доколко това е сериозно, след като многогодишната финансова рамка все още е голямото неизвестно. Да кажем, че по многогодишната рамка очаквам вече някакъв крайен резултат към юли тази година. И чак тогава ще видим какво ще бъде нейното въздействие върху бюджета за селско стопанство. И разбира се, това ще окаже влияние върху окончателните решения за селското стопанство. И в крайна сметка фермерите се надяват да няма намаление на многогодишната финансова рамка средствата, но като че ли отново опираме до геополитика, преовъоръжаване. Нека да кажа и се надявам да греша, но се боя, че бюджетът за селско стопанство ще намалее. Тогава за какъв суверенитет на храни на Европа говорим? Да кажем, че в комисията има много хора, които са убедени, че няма продоволствен риск. Проблема е обаче, че много често продоволствената сигурност не се разглежда в глобален мащаб, а само в европейски мащаб и не си дават сметка, че продоволствената сигурност на други места, други пазари извън Европа оказва влияние върху европейската продоволствена сигурност. Как ще направим земеделския сектор привлекателен за младите? Много труден въпрос. Това, което виждаме днес, е по-скоро обратното. То ни тегли в обратната посока. Добре, но много интересен феномен. От една страна на изложения международни виждаме колко млади хора се тълпят около тези големи машини, компютри. Много процеси вече се управляват от офиса. Защо тогава младите бягат от този сектор? Ами действително фермерството става все по-високотехнологично, все повече разчита на високотехнологично оборудване, което означава, че то става все по-скъпо, като гледате това оборудване. То пък значи, че ни трябва финансови средства да инвестираме в това оборудване, а това значи, че трябва по-големи стопанства, отколкото в миналото, за да можем да си позволим тези инвестиции. Не знам дали съм права, но ми прави впечатление, че
решенията по отношение на зелената сделка са изместени от друг акцент – конкурентоспособност. Green Pact are actually being replaced by another sphere altogether, competitiveness. Well, let's say the Green Deal is not disappearing, but there is certainly Да much кажем, че more зелената attention сделка не изчезва, towards competitiveness. но много по-голямо внимание вече се обръща на конкурентоспособността. Аз мисля, това, което ние като организация бихме искали да чуем от сегашната комисия, не само да се отчита конкурентоспособността, но и нивото на печалба, защото печалбата стана мръсна дума в селското стопанство. Повече за социални елементи ли става, защото според мен е така? About the social aspects of farming. I mean, is this more popular rather than profitability? No, I think it's the way that a group of people are looking towards farmers. Че става дума за една група хора, които гледат на фермерите като някаква общност, която не обръща внимание на околната среда, което е много лесно да си го представиш, ако си купуваш вечерята от супермаркета. И все пак, как ще стане по-конкурентоспособно европейското земеделие? Как? Това е акцента. Всъщност въобще не става ясно как. Науката трябва ли да има по-голям принос? Как ще стане по-тясна връзката между наука и фермерство? The link between science and farming an even closer one. It's indeed about making the link between Да, точно за това става дума. Връзката между науката, технологията и селското стопанство на практика да стане по-тясна. Да, например, има така учени, които охлаждат екологичния ентусиазъм на Европа. Not really very supportive of Europe's environmental enthusiasm. И казват, налагате регулации зелени за спазване на екологични изисквания, а в същото време учени предлагат технологии, чрез които може да се овладеят някои негативни отпечатъци върху природата. Нека да сме ясни. Световното население продължава да расте. Това население трябва да се храни. И това означава, че селско-стопанската продукция трябва да нараства през следващите десетилетия. Големият въпрос е каква е нашата диета, начина по който се храним. Не е възможно този огромен брой хора да се хранят по начин, по който се храни средния европеец. Фермерите също са недоволни от това, че Урсула фон дер Лайен така набързо сключи договора с Меркосур. Ursula von der Leyen's very kind of fast signing the Mercosur contract agreement. От една страна това като че ли е добре с оглед на митата, които Съединените щати налагат и свиване на пазарите. От друга страна, към разбалансирането на европейските пазари от вноса в Украйна с продукти, които не отговарят на евростандартите, се прибавя и Меркосур. Как ще бъдат защитени европейските фермери?
Аз мисля, че дори е по-лошо това, което казахте току-що. Защото допълнение към Меркосур, към украинския внос, имаме митата на президента Тръмп. Ще бъде един много сложен свят, в който ще живеем през следващите години. Големи са очакванията към европейските фермери. Има ли оптимизъм, че те ще се справят? Обществени блага се очаква от тях, екология, конкурентоспособност. Because they need to provide public goods, they need to be competitive, they need to be this, that. След Втората световна война беше създадена обща селскостопанска политика и това беше направено с ясната задача фермерите да гарантират, че ние никога повече няма да гладуваме. И аз бих казал, че това беше една селско-стопанска еволюция, не революция. Това доведе до такива процеси в сферата на биотехнологиите, на продоволствието и фермерите демонстрираха, че те могат да се справят с едни толкова високи цели. Аз вярвам, че могат да го направят отново. Не говорихме, например, за това дали ще бъде отделен бюджет, какви са нагласите и очакванията. About the separate budget. Is there going to be one? What are the expectations? Yes, well, let's say with the documents we have seen in the past weeks. Като отчитам документите, които излязоха през последните седмици, очевидно комисията върви към единен бюджет, а не към отделен бюджет за селското стопанство. Това е свързано с голям брой рискове, тъй като от 1962 година имаме отделен селско-стопански бюджет и това е една много сериозна гаранция. Но ако го вкарате в общия бюджет, абсолютно не е ясно какъв ще бъде резултат от това. Така да разсъждаваме. Има ли добри страни този вариант, ако се приеме? Positive sides if this is adopted eventually. Положителната страна на единия бюджет е, че ще има някаква гъвкавост, определена гъвкавост в неговото харчене и че за бъдеще, когато става дума за продоволствена сигурност, ще могат да се местят средства. Но като цяло аз бих предпочел да видя един отделен бюджет за селско стопанство. В много случаи моите наблюдения са, че европейските субсидии като че ли се раздават на калпак, както се казва у нас. Че при контрола не се гледа каква е ефективността, да речем, от едно вложено евро. За първи път, 1962 година, видяхме европейски субсидии, как действат те. Сега, почти 70 години по-късно, тези субсидии продължават да съществуват. Аз мисля, че на пазарна ситуация, в която 70 години трябва да караш на субсидии, това значи, че има нещо сбъркано в пазара. И от друга страна, трябва да се съгласим, че обща селскостопанска политика през изминалите 70 години помогна да се държат едни сравнително ниски цени на храните в Европа и в същото време сме успели да компенсираме до някъде фермерите. Не са ли твърде разглезени европейските фермери все пак от субсидиите? И под въпрос, не трябва ли ОСП да премине на по-сериозно на пазарни релси? Be placed more onto the market reality, be dependent more on the market reality. От гледна точка на Европейската организация на собствениците на земеделски земи, ние бихме искали да видим
по-малко субсидирана селскостопанска политика. От друга страна, ако трябва да сме честни и погледнем примерно към Съединените щати, те също имат собствена огромна система на субсидиране, а въпреки че не ги наричат точно селскостопански субсидии тези пари. А преките плащания, дали наистина могат да се дават, да речем, на произведена продукция? Да бъдат обвързани с... Проблема с преките плащания е, че каквито и параметри да използвате за тяхното разпределяне, те винаги ще съществуват. И точно за това в ЕЛО ние толкова искаме тези преки плащания да стъпят върху критерия почва. Защото почвата включва въглерода, включва биоразнообразието. От една страна това е параметър, който позволява реализирането на печалби, защото ни трябва добри почви за добра продукция. От друга страна, качеството на почвата има пряко отношение към биоразнообразието и в тази, вътре в самата почва и отгоре върху тази почва. Чисто административно, какъв път трябва да измине този доклад, който вече имаме за развитието на селското стопанство? Кога можем да очакваме вече отговори на многото въпроси как? За финансовата рамка. По дати, може ли, как ще бъде разположено това във времето? За финансовата рамка резултатите се чакат юли тази година и разбира се, тези резултати ще бъдат отчетени в преговорите по общата политика. Разбира се, очакваме 26-та година изгледите да са още по-ясни, защото тя трябва да стартира 27-та. А дали в крайна сметка няма да се вземат някакви политически решения, които според фермерите няма да бъдат логически обосновани? The eyes of the farmers will not have any rational с икономическата логика да се разминават. Whether there will be a gap between these and the economic rationality. Let's say, I'm sure, let's say, if we are setting up Аз съм сигурен, ако от 27 ще имаме обща селскостопанска политика за следващите 7 години, в зависимост от това какъв фермер сте, какво отглеждате, винаги ще има разминавания, на които ще се натъкнете и празноти. А дали още от сега трябва да се съобразяваме с факта, че така или иначе Украйна ще влезе в Европейския съюз или е все още рано? Start considering the fact that sooner or later Ukraine will join the EU, or is it still too early for such considerations? Well, I think that at all level people are thinking Аз мисля, че на всички нива хората мислят за това как да се осъществи тази интеграция, което значи, че към днешна дата дали става дума за фермери или за лица, които формулират политиките, се мисли за това как ще се регулира общата селскостопанска политика в момента, в който Украйна стане член на Европейския съюз. По време на протестите един от издиганите лозунги беше "Искаме предвидимост". Но като че ли така предвидимост не само, че няма в момента, дали ще има? Are there any hopes there would be? I would say if you need predictability, don't become a farmer.
Мога да ви кажа само, ако искате предвидимост, не дайте да ставате фермер, защото няма как да предвидите дори утре какво ще е времето, какъв ще е климата до година, а какво ще прави комисията, това пък е още по-непредвидимо. Много благодаря за този професионален анализ на ситуацията. Благодаря ви на вас за хубавия превод. Absolutely a pleasure. За мен беше удоволствие.